Сега ще запозная с най-щастливите зодиакални знаци през сезона на Овен. А за всички овенчета, честит рожден ден! Пожелавам ви винаги да запазите вашата енергия, жизненост, жажда за живот и хъс. Най-щастливи, започвам с тях, ще бъдат хората със Слънце, Луна или Асцендент в Телец. За вас Венера, вашия управител, планетата, която отговаря за красотата, хармонията, финансите, ще влезе във вашия знак и изключително много ще помогне за по-високо самочувствие, промяна на външния вид, отслабване, нови дрехи, нов стил, да си купите комфортни вещи, неща, за които отдавна сте мечтали, чакали, повече подаръци, изобщо повече самочувствие и магнетизъм. Много силен период също за вашите финанси, повишаване, бонуси. Много от вас могат да се заобиколят в комфортни обстановки, това да е много важно. Изобщо едно силно спокойствие и усещане за лукс, което е любимо на телците. Много от вас също могат да спечелят от различни инвестиции или от различни бизнес работни също предложения. Много ползотворен период за вашите ресурси и за начина, по който изкарвате своите финанси. Следващите са везните, като на 2 април започваме с много голямо и силно освобождаващо пълнолуние във вашия знак, което може само да пречисти всички блокажи, неща, които са били пречка във вашия живот, дори и ментална, неща, които са ви спирали да се развивате, да вярвате в щастието, в своите мечти. Хора, ситуации, които вече не принадлежат във вашата реалност, ще изчезнат и това може само да ви радва, защото ще освободят път за по-вълнуващи хора и ситуации, които ви принадлежат в новата ви реалност. Тук също силен фокус ще има върху отношенията, върху партньорските отношения, т.е. сега тепърва ще се изгражда сериозна връзка, ще се претърпи някакъв вид трансформация в вече съществуваща, ще се запознаете с партньор и пак казвам, хората, които не трябва да са във вашия живот, било то дори и партньори, лека по лека просто ще изчезнат. Следващите, за които периода е от изключително значение, са хората със Слънце, Луна или Асцендент в Овен, особено за Асцендент в Овен. Вие имате много натрупване на планети във вашия знак, което прави много интензивен периода с много промени, с много предизвикателства и с много позитивни енергии. До края на март Венера ще е във вашия знак, което може да ви даде стимул за да промените нещо във външния си вид, нова прическа, гардероб, спортни действия, да се подготвяте подобаващо за пролета, за лятото. Много от вас тепърва ще изграждат сериозна дисциплина със себе си, с хората, ситуациите. Меркурий вече не е в своята ретроградна фаза, така че е прекрасно време за нови проекти, за нови работи, за нови хора, за нови връзки. Сатурн, Нептун и Марс ще бъдат във вашия знак. Т.е. тук изключително сериозност, дисциплина в най-силните ви качества, да умеете да ги покажете на хората, да станете най-добрата версия на себе си, дори преди да сте били по-разсеяни, да започнете неща, да не ги довършвате. Сега Сатурн ще внесе много силно заземяване, дисциплина и отговорност към вас. Така че тук енергията със сигурност е прекрасна, много силна и много ползотворна за всички овни, много силно време за трениране, за спортни действия, за поставяне на цели и за тяхното изпълняване. Следващите късметли, които се нареждат към най-щастливите, са за хората със Слънце, Луна или Асцендент в Стрелец. За вас ще има много струпване във вашия пети дом, свързан с хобитата, с децата, с забавленията, с удоволствията, с романтичните срещи, романтичните интереси, нашите гаджета. Т.е. много от вас през този период могат да излизат на вълнуващи срещи, да срещнат партньора, да започнат връзка, да я изграждат. Много от вас може да са повече социални, повече забавления в ежедневието си. Много от вас могат да се насладят на някое хоби, което да стане в голяма ваша творческа цел и да ви донесе някой много мащабен проект, с който да се чувствате добре, който да ви повиши самочувствието, където може да грейните. Също много от вас могат да са много активни в темата за бременяване, за деца или важни теми около бременност и около деца, ако имате такива. Прекрасен момент за започване на нови творчески проекти, на нови хобита, изобщо много добър момент за започване на всичко. Следващите, които смятам също, че ще бъдат много щастливи от това, са за хората със Слънце, Луна или Асцендент в Лъв. За вас може да има много пътешествия, промяна на атмосферата, ново
много пътувания, много от вас могат да започнат различни курсове, обучения, които да обогатят вашата вяра, вашата философия в живота. Много от вас могат да продължат или да имат успешно взимане на изпити, да се концентрират върху това. Много от вас могат да имат много приключения в живота, които да ви накарат да промените вярата си и да останете по-позитивни. Изобщо може да се срещнете също с духовни учители в духовни групи или дори само една книга, която да прочетете, да промени цялата ви вяра и в нещата, които са ви спъвали и не са ви били от полза, да се промени, за да отвори път към нещо ново към вас. И не забравяйте да ме последвате тук в Instagram и Facebook, там правят дневни прогнози и може да ми пишете за персонализирани анализи.